Здравейте! Понякога не виждам абсолютно никакъв смисъл да щракам клапа, на която не пише абсолютно нищо. Празно е. Затова намерих от някъде този тебешир и започвам. Мъци е номер едно. Хаштаг мъци президент. Няма по-велик от мъци. И готово, сега да минем към клипа. It's going down for real. Чакайте първо да изтрия тия глупости. И така, сигурно сте видяли от заглавието, че днес ще говорим за два много противоречиви, много крайни жанра в съвременната музика, именно чалга и метал. Така, преди да говорим за тях по-отделно, искам да кажа нещо за отношенията към хората на тях, което малко ме натъжава. Не, нищо не ме натъжава, по-скоро малко ме... Отношението на хората. Значи, гадно е, че хората масово, когато чуят думата чалга, веднага си представят това. И когато чуят метал, си представят това. И много е грешно първото ви впечатление за жанра да бъде и последното и оттам вече да си имате някакво мнение. Мнението се изгражда в продължение на малко повече време и за да кажете, че не харесате един от двата жанра, трябва наистина да сте ги слушали. Да съдите определен жанр в музиката от една песен, която сте чули или един изпълнител, който сте видяли, се нарича тесногръдие. А не бих посъветвал абсолютно никой да бъде тесногръд, защото така наистина изпускате страшно много от живота. Старайте се да опитвате винаги нови неща и да не приемате толкова първосигнално нещата. И така, нека започнем с един от двата. Чалгата, защото тя е първа и в заглавието. Ще говорим за чалгата. Не бих казал, че съм голям фен на поп-фолка, поне не на съвременния. Не знам дали помните, но имаше времена, в които всеки един поп-фолк хит представляваше българска версия на една сръбска или гръцка песен. Ако не се сещате, това е при 10 години. Ето няколко такива случая. Се напия, изтрезе ли ще се убия. Για τον ίδιο άνθρωπο μιλάμε, πίνουμε μαζί και τραγουδάμε. Кой сега до теб заспива? Чалга изпълнителите. Не мога да кажа, че си имам любим, тъй като те общо взето всичките се дублират във външния си вид и певческите си данни. По-скоро с липсата им. И да, разбирам, всичките имате по едно име. Освен Фики и Азиз, те имат по 4 букви. Разбирате ли колко малко са 4 букви? И в момента като че ли се сещам само за Преслава, защото е Ви Брадър, Азиз, както току-що казах, Фики, който между другото е чалга певец, известен не с това, че е чалга певец, а с това, че няма крака. И баща му Тонката, Милко Калайджиев, да, заради мустаците, той е психопат между другото. И за други май не се сеща. Да, Гери Никол, чакайте, Гери Никол. Не знам дали сте забелязали, но Гери Никол, въпреки че не е чалга изпълнителка, адски много прилича. Но забележете, има две имена. Е, като заговорих за Гери Никол, искам само да кажа. Гери Никол е на 16 или 17 години и според общото мнение на българите не е на годините да се държи като ку**. Мария Илиева е на 30 и предполагам клони към 40 години и според общото мнение на българите не е на годините да се държи като ку**. Лили Иванова е на 70 и няколко години и според общото мнение на българите се държи много провокативно и прилича на ку**. Напишете ми долу в коментарите коя е перфектната възраст за една жена да бъде ку**. Избрах точно чалгата и метала, защото първото се приема като нещо чисто българско и ниско манталитетно, докато метала е по-скоро се отнася за цялата останала част от света. И най-важното, и двата са много далеч от кънтрито на Тейлор Суифт. Всъщност на мен винаги ми е било малко трудно да разбера къде е точно границата между метал, хард рок и рок и някак си ми се губи. Сигурно има по-голями разбирачи от мене и със сигурност има, защото аз не съм адски голям фен нито на чалгата, нито на метала. Да живее Фреди Меркюри! Но държа да кажа, че любимата ми група ever като цяло вероятно е Металика. След One Direction. Шегувам се, разбира се. Така, нека поговорим малко за външния вид на знаметел изпълнителите. Искам да опровергая тази част от гледащите, които си мислят, че всеки един
метал изпълнител с шипове, бледа кожа и е някакъв такъв. Тези бледите с пирсинга може би са част от някакъв, някакво кътче в тази музика, която аз не съм изучил все още и предполагам няма да изуча, защото ми е малко плашещо и сатанинско. Знаете ли, долу в описанието ще сложа линк към една песен на Металика, балада, Nothing Else Matters се казва. И за тези от вас, които я знаят и я харесват, искам да я поздрав, за тези, които не я знаят, и слушайте, защото това е някакси истинско изкуство. А Чалга... Не, Чалга няма да слагам в описанието. Ще ви изпея! Остави ме, нека се напия! Достатъчно. Ай, това е. Малко се съмнявам, но се надявам с това видео по някакъв начин да съм успял да ви променя малко мирогледа, ако сте не харесвали един от тия жанрове. По принцип всеки е свободен да харесва и не харесва всичко, но повечето хора почват да не харесват нещо преди да знаят изобщо какво е това. И това е малко смешно, защото може пък ако го продължите да го слушате, да ви хареса и така смисъл. Бих се радвал долу в коментарите да напишете нещо свързано с тези жанрове, какво харесвате, какво не харесвате, като песни, изпълнители и такива неща, ще се радвам да ги прочета. Лайк на клипа, абонирайте се за канала, фейсбука ми е долу в описанието, добавяйте някакъв приятели, твитър, тъмблър, такива разни неща има в описанието. И поздрава за вас, също е в описанието, фак мерикил в описанието. Забележете какво подробно описание на описанието ви направи. Довиждане и до нови срещи! Yeah!